Така, тича, обикаляме залата. Тича, дядо, тича след тебе. Тича за загрявка, така. Тича. С високо дигане. Горе, колената горе. Диги, нагоре. Качиш. Хоп. Дави. Хоп, скок. Дръж сега. Така и по главата напред. Така, шпиц, краката изпъваш. Браво! И като искаш, можеш да скочиш. Хоп, предай. Раз. Хоп. Кога на... Айде. Хоп. Дай пак назад. Сега долу. Хоп. От толкова високо можеш ли да скачаш? Можеш. Браво. Давай. И така. Добре, напред гледаш. Браво, Яно. Хоп, скок. Скачаме първо и след това правим кълбо напред. И кълбо напред. Браво, дядо. Дай 5. 5. Ръчичките напред. Дай напред. Браво. Браво. Така. Айде сега кълбо напред. Добре. Дай пак. Дай, кълбето. Опа. Не тискаш с ръцете, за да се справиш. Видя ли? Набирай, браво! Дигай краката нагоре. Коремното, браво! Стой горе, Стой горе, браво! Компари коленете. И сега лягаш назад, както си лягаш в леглото. Лягай назад. Опаля! И скачаме назад, спускай. Стой! Изпани си. Добре ли си? Слизаме. Скачаш и дигаш краката назад. Диги. Давай. Мащай, защото ще се ожулиш. Няма и кълбо. Браво. Дай. Силно. Скок го. Ай сега, скок и кълбо веднага. Веднага кълбо. Браво. Така. И скачаш гейте. Браво! Какво искаш? Искам още един скок. Още един скок иска? Да. Добре. Последен? Да. Добре. Искаш ли да си ходим? Не. Не? Да. Хареса ли ти, дядо? Да. Видя ли колко е хубаво тук? Ще дойдем ли пак? Да. Браво!